Ето какво подарявам на всяка една абитуриентка и булка, която запише часа си за грим при мен. Всяка една получава турбичка пълна с неща, които да й помогнат през деня, за да може грима и да се задържи изящен през целия ден. В малко контейнерче пресипвам от фиксиращата пудра. Аз гримирам своите клиентки с оризовата пудра на Coty Professional, която запечатва грима отлично. Слагам и едно малко пувче, с което да нанесат още пудра, ако усетят, че имат нужда. Червилата на MAC са перфектни и изключително трайни, но колкото и да са трайни, няма как да не освежим и устните с допълнително червило през деня, и за това отрязвам малко от червилото, което съм ползвала, и го слагам във второто контейнерче. Слагам и четчица за еднократно ползване, с която да нанесат от червилото. Слагам и допълнителни фибички за коса в случай, че нещо стане с прическата. А това са листчета за абсорбиране на себум и са много практични, особено за момичетата с по-мазна кожа. Слагам ги в турбичката само ако момичето се нуждае от тях. Слагам и нещо сладичко. Открих тези мини тик-так бомбонги с 4 различни вкуса. Чудех се какво сладичко да сложа и избрах тях, тъй като шоколада може да се разтопи и да изцапа всичко, включително и роклята. Слагам и по една картичка, с която да благодаря, че подкрепяте моя труд и старание. И накрая слагам и моята визитка, на която съм написала, че първата стъпка към всеки красив миг е перфектният грим. С това послание желая на всички абитуриентки и булки един перфектен и незабравим ден. И това са подаръчетата, които подарявам аз. Напишете ми в коментарите дали идеята ви харесва.